Скачи! Цяла България прописа! Ами ако дойда! Яла да! Какво сте се развикали, бре? Тук да не е джунгла, че да не ги открием. И вече уведомих милицията. Какво искате повече? Бунаци с бунаци! Ами нали може да не дръсне милицията допълнителни глоби, бе? Той, което започнахме е противозаконно! Какво ще се превземаме? Вместо да си траят, те ще докарат вълка в кошарата. Този, дето се свърза с милицията, да ми се яви веднага. Добър вечер. Младши лейтенант Григор Миланов. Другари, милицията е при мене. Много симпатичен другар. Заповядайте. Много ми моля. Едно хининче, аналгинче. Веднага. Заповядайте, седнете. Руди, имаме гост! Здравей. Добър вечер. Колев. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Здравейте! Какво ще има тук? Другари, подали сте молба за издирването на, цитирам, Силвестър Христов Дочев, Манол Викторов Салабашев, Венчеслав Дуков Модев, съответно прекорите им Динго, Лебеда и Сопола. Така ли? Така е. Само, че прякорите не ги знаехме. Ние, ако ги знаехме... За нас това е нонсен. Как го казахте? Нонсен. Нонсен. Чужда дума. Употребява се като нюанс в нашите среди. Що ми върши работа? Да. Опълномощен съм да ви уведомя, че въпросните лица са открити от органите на нашата милиция в затвора. Това е положение. Един момент. Осъдени са за това, че, цитирам, пробили са дупки на 16 кооперации, взели им капарото и ги зарязали. Така че не сте само вие. Да. Присъдата е 1,5 години. Свиждане всеки петък, при положение, че ви е мъчно. Колети по 5 килограма максимум на човек. Това е. Това е. Ами аз свърших. Довиждане. Уважаеми другари милиционер, бихте ли ни казали някои подробности? Какви, например? Кутията за обувки къде е? Каква е тази кутия? Капарото беше там. То може да е било така, но в съдебните протоколи пише, цитирам, по чистосърдечните признания на подсъдимите парите са похарчени по нощните заведения на Атина, Белград, Букурещ и Шумако. Други въпроси? Няма. Няма. А сега 2 думи за милицията. Докато се качвах, чух някои думички. Аз така, без злоба. Няма значение. На друг път си мерете думите, пък и делата. За съжаление, ние вече с нищо не можем да ви помогнем. Въпросът е вън от нашата компетенция. Друг път се обажите превантивно. Лека нощ. Лека нощ. Какво речи не можа да бъде? Благодаря ви за аналгинчето, хининчето. Моля ви се, вие бяхте толкова мил. Той трябва да се линчува. Кой? Журналист. Ами вие? С вашето интервю от травматологията не спирайте прогреса ваш с негов. Аз бях в клинично състояние, госпожо. И сте, господине. Точка! Тебеширения кръг се затвори, дами и господа. Финита! Ла комедия! Започваме драмата. Трети и решителен акт. Вие се превърнахте в миманс